11 литрова бутилка. Помпата е готова. Слагаме я на гърлото, щраква и е готова за ползване. Ако искате да я ползвате за 10-11 литра, сваляме тази приставка надолу, отвъртаме я, като това нещо повече няма да ни трябва за 10-11 литра, вътре има една гумичка. Вадиме гумичката и я слагаме върху бутилката. Това нещо го слагаме обратно и я слагаме на гърлото. Помпата е готова за ползване. Това е копчето on и off, с което се включва и изключва, а под него са батериите.